Здравейте, хора! След кратката лятна пауза и преди по-дългата зимна такава, реших да ви взема с мен малко към Велинград. Пътувах по дефилето и като изключим трафика на моменти, пътя е доста живописен. Пристигнах в СПА столицата на Балканите по обяд. И след като се настаних в доста приятната стаечка, между другото, побързах да се приготвя и отправя към един от минералните плажове на града. Отседнах в квартал Каменица, където и направих няколко плажа по време на кратката ми почивка. Минералният плаж има няколко басейна с топла минерална вода. Има така нареченото топило, малък басейн с морска сол, детски басейни, хубава поддържана градина и просторно място, което позволява шезлонгите да не са набутани един в друг. На мокрия бар може да се разходите, да има и добри възможности за евтин обяд. Температурата на водата е различна в различните басейни. Най-горещата вода е около 38 градуса, а аз лично предпочетах топлия басейн с морските соли. Само там влизах и на мокрия бар, разбира се. На другия ден, след като закусих, се отправих към спирката на квартал Каменица. Изчаках автобус номер 1 и се отправих към другия край на града, квартал Чепино. И по-специално към езерото Клиптуза. То е най-големият карстов извор в България и е защитена местност, която се намира на десният бряг на Чепинска река. Това е едно от най-предпочитаните места за разходка, както за туристи, така и за местните жители. Има възможност за каране на водно колело, а на брега са разположени няколко ресторанта. На връщане реших да се поразходя и повървя пеша. Това бяха едни много приятни 6 км, като първа спирка ми беше центъра на квартал Чепино. Тук е изграден военен паметник в памет на падналите за родината чепинци. После тръгнах към квартал Лъджене, където е и центъра на Велинград. А на площад Николай Гиуров е изграден така нареченият фонтан Чашата. Името му идва от визуалната прилика на огромна чаша със столче, от която се сипе обилно вода, олицетворение на водното изобилие, с което е известен Велинград. Тръгнах и към следващата си спирка – СПА хотел Двореца. Намира се малко след хотел Рич и е по едни стълби нагоре над парк Двореца. Последно искам да ви покажа и сярната баня в квартал Каменица. Температурата на извора е 88 градуса по Целзий, което прави банята хипертермална. А за нейните нужди водата се охлажда до 38,9 градуса. Толкова от мен, приятели, връщам се в Пловдив. Това беше от Велинград. Чао и до нови срещи!